Нашата събота започва с рубриката Здравословна закуска. При мен е Калоян Атанасов, който се занимава активно със спорт, със здравословно хранене, студенте и какво ли още не, ще разкаже самия той. Здравей, много съм щастлива, че си при мен. Здравейте, благодаря ви за поканата на първо място. За мен е истинска чест да бъда тук при вас и ще радвам да ви покажа рецепта, която съм подготвил за вас. Ще правим протеинови палачинки. А ти си протеиновото момче. Да, така съм се писал в TikTok и това е просто начин според мен да привлека до някаква степен вниманието. И за сега се получава добре. Ще видим за напред как ще тръгне. Ще си поговорим за важността от приема на протеини, а сега да разкажем малко за рецептата. Ами добре, значи става въпрос за протеинови палачинки. По принцип аз много обичам палачинки за закуска и откакто започнах да се занимавам с фитнес по-активно, започнах да се стремя да приемам повече протеин. И съответно реших да комбинирам любимата ми закуска с малко протеин. И се получи тази рецепта, която ще видите сега. Здравословна и вкусна. Да, разбира се. За тези, които се интересуват, цялата смес, която ще направим, съдържа около 60-65 грама протеин. И това прави около 10 грама протеин на палачинка. Зависи колко палачинки направим, разбира се. Така че да започваме да приготвяме, пък ще видим накрая какво ще сътворим. Да. Ами така, започваме първо с един протеинов пудинг, който може да намерите в Kaufland, в Lidl, има насякъде и може да го сложим в нашата купичка. Лесно достъпно. Да, разбира се. И вкусно. Да. Аз също мога да ти съдействам, казвам, че съм на разположение, ако имаш нужда от помощ. Ами добре, може евентуално после за тигана. Добре, да разбира се. А може да го хвърля някъде. Аз ще го взема, благодаря ти. Ти как започна да се занимаваш със спорт, преди да разкажем за кулинарните ти способности? Ами аз първоначално съм живял доста време в Белгия, където се занимавах с плуване. И съответно тренирах на доста високо ниво, имах добри успехи. И след това се насочих и към фитнеса, където първоначално почнах да тренирам за да изглеждам добре. И след това миналата година реших да премина на следващото ниво и... Професионално. Ами да, да кажем, исках нещо повече някакси и исках да се занимавам професионално с фитнеса и ако мога да изкарам някакви пари от това нещо за сега, още се уча и се стремя да стигна до там, но според мен има време, за сега вървят добре нещата. Първата стъпка казва, че най-трудно, щом си я поел, значи да. Нещата ще се случат. Да. Сега слагаме две яйца. Продължавам с рецепта. Слагаме две яйца. Да се върнем в важната част. Така. Ето, аз ще ти дам другото яйце. Аз ще взема, благодаря ти. А в Белгия как стоят нещата? Хората хранят ли се здравословно? Спортуват ли? Има ли тенденция нещата и тук да станат по-сериозни или според теб за момента? В Белгия е много по-различно. Тук спорта там е доста по-развит, отколкото тук определено. И всички хора спортуват масово, се почти не познавах човек, който да не спортува, който да не тренира спорт, който да не ходи примерно на работа с колело. Нещата не са като тук. Доста по-активно се занимават хората с различните видове спортове. Тоест компенсират именно това, че работят примерно цял ден на бюро и въобще искат да изразходват енергия, така че да са здрави най-малкото. Да, особено събота и неделя хората предпочитат да прекарат времето си или в парка. Там няма такива големи молове, те са по, бих казал, шопинг центрове, които не работят събота и неделя за разлика от тук. И хората излизат в парка, спортуват. Аз където тренирах, басейна беше отворен до 1-2 вечерта, имаше хора постоянно, беше много натрупано. Звучи много добре. Да, аз именно там се запарих по спорта, по плуването, защото тренирах всеки ден, имах и дворазови тренировки и реално след като приключих с това, исках някакси да компенсирам и затова се насочих към фитнеса. А тук трудно ли ти е, виждайки каква е обстановката, младите как се насочват повече към барове, заведения, молове? Ами със сигурност е доста по-различна и аз това, което смятам, че всеки един млад човек, подрастваш, да, може да продължим да, с това, докато обяснявам, трябва да предприеме аз да почне да се занимавам активно с някакъв спорт, защото това според мен определя, освен, нали, освен че спортът е здраве, определя и средата, в която израстваш. Така че
Така че за мен това е доста важно. И според мен е важно, подкрепям те и адмирации, че на тази възраст ги осъзнаваш нещата, защото има хора, които по-късно стигат до тези изводи. Пожелавам ти наистина много успехи. Благодаря ти. За сега... Само да погледнеш дали е достатъчно мазнината. Да, добре е. Не е необходимо повече. Не е необходимо повече, сега ще малко трябва да, така и така да разбъркаме това. А твоите близки как се хранят, как приемат начинът на живот, който водиш ти? Ами... Това също според мен играе важна роля. Да, така, разбира се, това играе доста важна роля. Моите близки ме подкрепят в това, което правя, в спорта и в като цяло нещата, в които съм се насочил. Точно сега, те последните седмици, спазвам доста стриктен режим, защото ми предстои фотосесия. И... Виждам, че хората около мен, като приятелката ми, майка ми, ми помагат с готвенето понякога, когато нямам възможност. И гледа да правят по-здравословни неща, които нали, аз гледам да си храня първо по-малко въглехидрат, повече протеин. Какво представлява едно от твое дневно меню, да речем в момента подготвяйки се за такава фотосесия? Ами бих казал, че е доста тежко, защото, в смисъл, доста тежко за спазване режим. Защото нямах много време да се подготвя, тази фотосесия ми беше съобщена малко по-късно и трябваше да се подготвя за по-малко време, така че намалих доста калориите на ден и въглехидрата, а без въглехидрат нямаме толкова енергия и се чувстваме доста по-отпаднали. Но примерно това, което мога да кажа, закусвам с 3 или 4 яйца, малко гъби и лук и за обяд и вечеря по принцип гледам да ям пилешко, главно с зеленчуци, примерно домати и ориз. И последните два дни, преди фотосесията, намалям и въглехидратите. Тоест ориза, доматите отново редуцираш? Ами, редуцирам картофите и ориза. И това по принцип ме кара да се чувствам доста изморен. А тялото не се ли адаптира в един момент, когато откажем въглехидрата? Тоест да се приспособи така, че да се чувства добре? Или не съветваш да правим такива неща? Тялото може да се адаптира на ниско ниво на въглехидрат, но не и напълно да го спрем от диетата си, от режима си, тъй като това би било много трудно и много уморително за тялото. Не бих съветвал хората да спират въглехидрат, както и всяка една друга нали, протеини, мазнини, защото те всички са важни за организмите, може да се, за организма, може да се намалят до някаква степен, но не и да се спрат тотално. Дадени наистина прекрасни съвети. Виждам, че си почти готов. Сега следва да поставим палачинките. Ами ще трябва само да сложим бакпулверът и протеинът. Какво количество слагаме? Ами слагаме една чайна лъжичка. Само че аз тук имам някаква лъжичка. Мисля, че тази би била добре. Смирителна лъжичка, доста по-лесно. Да, смирителна лъжичка. А какво количество слагаме от протеина? Протеина слагаме... Само да сложим бакпулвера, така... Долу горе мисля, че така да, много. Кога го определям? Мисля, че е достатъчно. Протеина зависи колко протеини искате в самите... Тоест няма ограничение. Няма ограничение, но сместа ще стане много гъста, ако сложим прекалено много. Затова аз слагам половин доза. Дозата на този протеин е 40 грама. Мисля, че така, че аз гледам да сложа около 15-20 грама. Така, според мен се получава най-добра консистенция. Ще ти се доверим. Да. Аз с TikTok как започнаха нещата? На шега? Или го направи целенасочено? Ами, нещата започнаха на шега. Аз, когато започнах с TikTok, точно бях започнал да се занимавам и с фитнес и да работя с... Ето слагаме доста протеин. И сме готови. Сме готови, само трябва да разбъркаме добре. Прекрасно. Да разбъркаме. Така. Значи шегата се превърна в нещо сериозно. Да, хората исках... ти се радват. Да, исках да натрупам първоначална аудитория и правих различни видове тикток-чета, защото не можеш веднага да почнеш с фитнес контента, първо трябва да натрупаш някаква аудитория, за да има повече гледаемост и тогава да се насочиш към фитнес контента. И в интерес на истината, отскоро се насочих, не беше преди много време. Бих казал, че от началото на година по-активно почнах да се занимавам с това, с изготвянето на тренировки, с правенето на рецепти.
И виждам, че в последно време се получават нещата. Хората харесват рецептите. Има, разбира се, и негативни коментари, но няма как. Няма как да липсват. Важното да. Е теб това да не те сломи и да продължаваш същия дух. Да кажем на нашите зрители да чуят необходимите продукти за така вкусните протеинови палачинки, а ние ще се върнем след секунди. Необходимите продукти са: една кофичка протеинов пудинг, едно яйце, две супени лъжици бадемово брашно, една чайна лъжица бак пуловер, кокосово масло за намазване на тиганчето,